Днеска искам да ви покажа ето този триъгълен шал, който плета. Той все още не е готов. Изплитам си го. И тъй като имах едни запитвания в една социална мрежа, как се плете, тъй като бях пуснала един шортс и ето искам да видите как се получава. Наживо е много красив. Все още не е готов, защото ще ми трябва време все пак да го изплета. И искам сега да ви покажа как се започва. Тук съм си подложила нарочно един бял лист, защото искам да се вижда хубаво. Така, и започваме. Първо правя тук едно възелче, за да не ми бяга бримката. Не знам дали се вижда. Ето така. И започвам. Плета синджирчета. И плетем 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сега намятам и буда в най-първата бримка от синджира, в първото синджирче, и изваждам 2. Един път, два пъти, изплитам го и пак 1, 2, 3 синджирчета, пак намятам, пак в първата бримка и изплитам. Този път обаче изплитаме 3. 1, 2, 3. Извинявам се, че е толкова шумно при мен, но това е помпата на рибите. Хладилника в момента е включен и заради това е шумно. Така, 1, почваме втория ред, 2, 3, изплитаме 3 бримки синджир и обръщам. И сега започваме да правиме фактически вторият ред, така да се каже. И тук изплитаме висок пълнеж, който се изплита на 2 пъти с намятка. Един път, втори път, трети път, четвърти път, пети път, 6, 7. Така. Тук изплетахме 7. Сега намятам и бутам в средата на триъгълничето, което получихме от начало, и изплетам един висок пълнеж с една наметка. Пак намятам и в ето това празното пространство плетем отново 7 високи пълнежа, които се изплетат на 2 пъти. Ето така, един път, втори път, трети път, четвърти, пети, шести, седми. Така. И сега, за да завършим ето това, което ни се получи, намятам и броим 1, 2, 3. В третата, ей тук, в третото,
просто бутъл. Секунда само, защото съм го изплела доста стегнато. Така. Така, айде де. Извинявам се много, че е така, но тъй като се стара да плета доста стегнато, за да не стане като един парцал на края. И това ми е закон. Затова ги изплитам така стегнати. И сега изплитаме 1, 2, 3. И получаваме ето това. Следващото е плетем 1, 2, 3. И това ще ни бъде стената, фактически е тук на самия шал, дългата страна. Сега обаче трябва да изплетем още 3. 1, 2, 3. И правиме така. Обръщаме. И в ето тази начална дупка, тук на бримката, в началото плетем 1, 2, висок пълнеж и трябва да получим ето това триъгълниче. Ето така трябва да се получи. След това намятам. Отброяваме 1, 2 и тук в третата бримка от предходния ред правиме 1. След това в четвъртата пак един висок пълнеж и в петата пак един висок пълнеж. Така. И сега тук ни остават 1, 2 и стават 7. Прескачаме тях и в следващото, ето това средното, където го правихме, тук в средата, правиме ето така. Един висок пълнеж. Така. Плетем 1, 2, 3. Пак в същата дупка модем и пак изплетаме. Получихме единия триъгълник. И пак 1, 2, 3. Пак в същата, защото трябва да ни се получи фактически върха на шала. И изплетаме. Ето така се получава. Ето. Вижте. Ето го. Така ни се получава за сега. И тук пак броим 1, 2 в третата дупка. Водем и вадим бримка и изплитаме един висок пълнеж. След това намятам, изплитам втори висок пълнеж и в третата пак ето така. 3 последователни високи пълнежа. Намятам и в крайното, където е крайната бримка е тук, в най-началната, тук плетем един път двоен пълнеж, изплетен на два пъти с една наметка. 1, 2, 3 въздушни бримки и пак в същата дупка модем същата бримка. И тук вече изплетаме 1, 2, 3. И така, ето, вече сме на, така да кажем, на третия ред. Започнат да се оформя триъгълния шал. И сега пак 1, 2, 3. Само и в това, тук свободно триъгълниче, почваме да изплитаме фигурките. И правиме така. Значи тук бяха 7 и си продължаваме да си караме 7. 1, 2, ето 3 високи пълнежа, 4,
бяха 6, 7. Ето ги 7 високи пълнежа. Намятаме в средната примка на ето това кластърче тук. Будем и изваждаме един висок пълнеж. И пак в триъгълничето, с тези средните триъгълничета, ги плетем. Тук плетем 7 високи пълнежа в едното триъгълниче. Високи пълнежа. Така намятаме в средния висок пълнеж, където е в така, изплитаме висок пълнеж тук и продължаваме с 7 високи пълнежа в триъгълничето. Намятаме в клъстъра в средата, будем и изваждаме един двоен пълнеж. И след това пак в крайния триъгълник изплитаме отново 7 високи пълнежа. Така по този начин. Ето, вече сме на реален четвърти ред, който почти е завършен. Така. И тук броим 1, 2, 3. Тези ги събираме така. И в третата бримка будем и плетем края, винаги края на самия шал го завършваме с висок пълнеж, но изплетем на 3 пъти с една намятка. Значи един път, втори път и трети път. Така по този начин плетем целия шал до края. Правим го на ширина и на дължина, колкото искаме да е по наше харесване. Може да си го комбинирате, примерно да го почнете с зелено, после с бяло или всякакви цветове. Може да си го изплетете едноцветен. Мисля, че достатъчно подробно обясних. Така си плета този зелен шал, който мисля, че ще се получи доста ефектен накрая. И да не забравя да кажа, последвайте ме за още такива видеа, за още такива съвети. Мисля, че ще ви бъде полезно да хванете куката и да поплетем заедно.